Сега започваме. Плези се. Ама кажи нещо, бе. Не се само плези, а кажи нещо. Какво искаш да кажа, бе? Румене, обичам те. И с тебе, Манафа. Всичките слема. Тихо. Любовнико играе карти. Ти, между другото, ти си най-интересно от всички, така че по-не си мълчи. Какво правим, кога ще дойдеш, Румене? Е така, най-млада и най-лъва. От всичките тролове и умрели там, у нея малките маймуни. Некви умрели маймуни. Не бе, живи са, ама не струват нищо. И без това са грозни. Да видим как изглежда. Ето. Много тъмно.